В това кратко видео ще ви покажем как можете сами да си помогнете и да настроите кодовете, които ни предоставя здравна информационна система, за да бъдем готови за работа през 2025 година. Първото нещо, което е необходимо да се направи, е да достъпим до параметри, здравни каси и фондове, като за целта е нужно да влезем с администраторски профил в системата. От падащото меню трябва да изберем Национална здравна информационна система. Тук трябва задължително да импортираме код CL107. Избирайки код CL107, просто трябва да натиснем бутона Import. Действието ще го повторим с код 110, CL110 и отново натискаме бутона Import. Натискаме запис, след което отиваме в параметри, стоматология, манипулации и тук вече имаме нова колонка, която сме кръстили NZIS. Във вашата база, разбира се, няма да има отметки и за целта е необходимо с двоен клик на мишката да изберем съответната дейност. В случая избираме безплатен план на лечение с ортопантография. От бутона допълнителни, които се пада четвърти поред, виждаме код дейност NZIS. Мястото, където ще обвържем тази дейност с вече кодовете на Национална здравна информационна система. Тук ще изберем план на лечение. Тук ще се визуализират въпросните манипулации, които ни предлага NZIS, а от нас е необходимо просто да изберем тази, която съответства на нашата ценова листа и с двоен клик да я изберем. По този начин ще обвържем техният код с нашият код 0124. Вече ще бъде маскиран и заместен с код такъв, какъвто ни се предостави от Национална здравна информационна система. Това действие трябва да бъде повторено за абсолютно всички тези манипулации, с които работи нашата база от данни. Двоен клик върху тикчето, виждаме, че това е протеза, отиваме на допълнителни, отиваме на лупичката и пишем протеза. Ето това са кодовете, които предоставя NZIS за протеза. Трябва да разберем каква е нашата протеза, която трябва да добавим и с двоен клик да я добавим в нашата система.